В началния период след въвеждане на еврото ще са разрешени плащания и в двете валути. Това може да породи известни затруднения, затова, за по-лесно пресмятане, използвайте модул Ресто. Най-често срещаният случай в началото ще е плащане на сметката в лева. Може да въведете стойността на покупката в едно от полетата на част покупка, другото поле ще се попълни автоматично. В разглеждания пример, ако сметката се заплати изцяло в лева, стойността на рестото, което трябва да бъде върнато е в зелените полета на частта Ресто. Зеленият цвят е показател, че покупката е платена цялостно. По-нататък ще се появят и по-сложни случаи, когато сметката се плаща и в лева, и в евро. В примера отдясно се плащат 20 евро, но това е по-малко от необходимото, затова полетата на Ресто са червени и показват още колко евро или лева трябва да се платят. Ако се доплатят още 50 лева, в Ресто вече имаме зелени суми и може да върнете. Ви върнат съответната сума в евро или лева, ако търговецът няма наличност. Последната възможност, която дава калкулаторът. Ако кликнете в едно от полетата на Ресто, може да въведете сума, така че Рестото също да бъде смесено в евро и лева. В примера се връща сумата от 10 лева, жълтият цвят на полето индикация, че това е въведена, а не изчислена сума, и остава да се върнат още 3,66 евро.